натоварихме в момента цялата поддръжка на пътя. Е била платена. Преди седмица протестиращите шофьори заради лошото състояние на пътя през прохода Витиня показаха на премиера нагледно разбитата инфраструктура, като го возиха в тир. Там пътя е в абсолютно безобразно състояние. Наистина асфалта е на парчета. Огромни дупки с страхотни задръствания. Петков отговори и на бившия премиер Бойко Борисов, който през уикенда заяви, че е преборил 3000 дупки по пътя от София до Добрич. Еми как са били построени тези магистрали, за да имаме 3000 дупки за 100 дни? Държавата сега не може да поддържа пътищата заради неплатените над 1 милиард лева към пътностроителните фирми и отказа на Народното събрание да гласува решението за разплащане. Петков обяви, че се надява, въпреки вътрешно-коалиционния спор с Има такъв народ, половината от парите да бъдат гласувани от парламента още тази седмица. Останалите пари фирмите ще получат след проверки, за да не бъдат изписвани основните ремонти като текущи, защото това влошавало качеството. Не защото се съмняваме в Министерството на регионалното развитие или в Агенция пътища, а защото тези договори са били направени неправилно. С 34% повече са загиналите хора при катастрофи за първите 3 месеца на настоящата година спрямо 2021. Затова премиерът свика среща между ресорните институции в Министерския съвет за решаване на проблема. Съветник по безопасността на движението ще бъде 8-кратният рали шампион Димитър Илиев. Нередностите, които има в нашето общество като цяло, не само пътища, проблемите въобще не са само в пътищата, това е социален проблем. Имаме страшно много проблеми за решаване, това може да стане само с общи усилия. А тази сутрин от Института за пътна безопасност изпратиха отворено писмо до лидера на Има такъв народ Слави Трифонов с призив да оттегли незабавно министъра на регионалното развитие Гроздан Караджов. Според института, казусът с парите на пътностроителните фирми може да бъде решен от пътната агенция, без да е необходимо участието на Народното събрание.